Добре, сега ще ходим додолу, за да вземем зарядното и аз съм на село, как не може да го видите, да. О, ще се пребия, тук е камъни. Мале, ще се си мозъка боли. Много ли те боли? Да. Ще имаш сътресение на мозъка. Знаеш какво е това? Да. Няколко дни ще вземе тресение на мозъка. Ще го качам, да знаеш. О, хора, вижте, буквално този камък си ходя и изведнъж гори там. Ох, в момента дразнителите, нейния брат и моята сестра, отидоха с баба ми до магазина, за да взема сладолед, а ние за да направим едно влогче. Така. Ето ги. Да, то наистина има деца. То майче на обяд изкара от кинете, гледат няма деца. Мисля. Ужеш. Хора, днеска не знам защо обаче ходи и сега тук ще шах се бусна в ето този бордюр. Защото не знам къде ходи тя. Като ходи отива натам и аз трябва да ходя натам да не ме бусне, а сега няма къде да ходя. Много сърдата. Мале, къде трябва да бъде? О, мале, боли на главата. Аз ще кажа на мама. Това дете ли е? Да, дете е. Какво ще мислиш, че е слон? Направо жираф, нищо малък жираф. Не, знаеш какво? Бик. Не бика ми, как се казваше. Носорог, еднорог. Не правя еднорог, ще идва тук. А те тук ще си пускат кучета, да не попитам. Не, те пускат, те са бързи. Да. Такава куча лай не ми харесва. Лай. О, майка, виж кой е там. Който е? Дразнителя, да го знам. Добре, стръгна. Добре, хора. Там е червен. Какво? Там има червен. О, там има кръв. Може да видите. Да. Ако сте видяли. Видяли. Да. Може би ще видя, не знам. В момента отиваме... Може ли само да покажем? Добре. Ние сме... Ей, сега ще го покажа. Не. По средата. Пищички това. И аз точно ето някъде там живея. Там надолу, да. То е малка къщичката и не се... Обаче аз няма да влизам вътре, защото нейното куче беше болно с болест, която е заразна. Като имаше шанс малко да умре, ама не умре, живо е. И да не ми зарази моето куче, защото моето куче си е вкъщи на Търново. Аз съм в Тишевица. Между другото, да ви кажа, че кучето ще да умре. Той се казва Теги. Той е като моето пинчерче вече. Чихо пинчер. Ама повече чихо. Ама повече чихо. Той чаря кръстоска между пинчер и чихуахуа е с повече пинчер, но има и малко чихуахуа. Малко, не много. Твоето има повече... Твоето има повече такова... Але виж чихуахуа. Я дай за малко. Чакайте. Къде е луната? Ето я. Не мога да наглася. Стана. Малко стана, но голям експириенс правим. Ето е бялата къщичка. Ето там. Да. Да продължаваме. Почти стигнахме. Ето остава. Ето е буквално. Добре. Да. Сними си. Дима главата, защото си разтресах мозъка буквално на... И кой ще пиеш, норофен? Сигурно. Имаш ли норофен, но ще аз имам, аз пия по някой път. Зависи кога. Да. Тук има 100 милиона котки. 100. Малко тук да нафана, подрежи си или нещо. Ако искаш си никога. Добре. Хора, ето трябва да ви показвам. Ето къщичката. Спейчицата. Така има плянка. То също няма номер, така че мога да ето. Просто една порта, ето вижте. Когато се започва с катина. О, боже, ще продължим са на 5 минути. Е нашето видео. Почти 5 минути, не знам. Вижте, тук има един огромен мравуни, ако да се спомням. Вижте.
Той го няма. Ние май сме го разрушили. О, да, ние верно го бихме разрушили. Няма го. Не имаше огромен мравник, имаше сигурно там. 1000 мана. Качахме. Вижте котенцето. Това са нейните котки. Чакайте. Стойте. О, той избягва да го търсите. Може би, ето го. Това е котенцето. Ето котенцето. Ау! Ау! Аз снимах котките. Взели го? Кое? Зарядното. Къде? Горе? Буквално си разкарахме за видеото. Да направим влог, защото не беше скучно просто. И нямаше какво да снимаме. След малко, след 2 минути сигурно ще има още едно клипче. Да, след 2 минути, но буквално 5 минути е от там до тук. Защото за видеото е 5 минути. Но ние се спирахме в малко. Да. Обаче, аз имам уникално топа на компот. Това на компота. Пърчих от Мексван. Типично селско речение. Всяко искаш компот да ти отвърга. Жега ми е... Той пак е на Мексван. Жега ми е на душата. Мисля, че ще пукна. Знаеш ли го това? Я, чакай. Какво ще стане? Какво буква? Червеното. Вижда ли се? Да. Ето го. Това камерата му... Вижте. Юху! Буквално за без да искам, буквално от тук цъкам и правих вече на картинка. Да съм ясен. Давай. Какво сума? Ето за кой си? Гледай. Стой, ти не ще ме снимаш на писма. Може ти да ме снимаш? Айде, давай. О, фак, че ма стресна. Аз съм по-бърза от нея. Може за малко. Тоже не изпревари, бягай. Чакай, Буквално съм по-бързо от колата. Изморен. Да падна на мекма. Виж козата ми. Ето какви досадника. Къде са другите? Кучко! Това ще го качваме, бе! Сега пак, хайде. Искаш да го изиграеш? Искаш? Не, да се оправя после. Ти нямаш YouTube канал. Има. Спор. Какво има? То говори много глупост. Това е просто има. Искаш да свърли телефон на тревата? Да. Аз след така бях направила, виж. Я дай да видя. Стой, ма! Не така, ма. Не така. Дай да ми. Сега да мънеш. Чай да видя. Здравейте, чисто. Той идва. Бегай. Идва. Буквално влизаме вътре. Служи колелото там попречи. Служи го бързо. Колелото. Дай да ме попречи, може се. О, няма. Бутна колелото. Правете каква е блокада. Айде, още му. Вътре. Голям експириенс, хора. Кой ще падна? Ето тук бяхме, така че